Нещо много се изнерих и го спрях. Ма той е... Ще поиграя повече, ще се стегна малко. Виж, че съм написал, че е за фон. Не знам колко ще е за фон. Падна. Ще падна на тази къщичка тук вътре. Ще нещо ми свети отдолу, нещо синичко. Бавна помпа. Отрежем го и тръгвам. Много добре, добре, добре. Мисля, че мога да правя нещо. Ще взимам бързата помпа и ще взимам. Не, аз се правя само един спам. Добре, вече тръгвам, вече тръгвам. Тук нещо има никой. Опа. Добре, намираме от първия, това е добре. Тръгвам, няма какво се ред тук. Ох, опа, мейт. Някой трябва да
Mano, merda, eu sabia. Sabia. Poprava, to smo s čibivom put. Днеска играеме, всем приятел. Гледам нагоре, питам това за полу, да я промали от там, като се повече кристалчето и те пуска отгоре. Começou, começou. Хода към тилтът. Ще някакво да правим. Това дай ми чек-джик. Не, чек-джик. Пресетка по-скоро. Е-е-е-е. Чек-джика. Ще го паза. Ще се намира пък сварп шили, 50 шилд и съм фул. Вижте го джойстика, бе! Вижте го, бе!
Bine, zbucium. Spawn the shift. Nah, è tipo non ci spawn. Poi di più. Siamo quasi in Dai, ciao, papà.
вся такая. Ciao. Aho, are. Ja, ide li ceknu som ryby? Vlastne som ryby? Ceknu si. Ja už si neprestá, koľko som nervovať. Čo? Bo vratlené, mohlo to chytná, no sa nervá. Но 2 часа игра не мога хитна. Къде падаме? Ми... Не знам, кажи ти. Para da espanto da. Ai. Обаче аз съм първо не е тая пистата е тук, защото тук има по-хубав лут. И не ходят толкова чак толкова много хора. Но е там това. Където ми на склад знаеш колко е? Колко? 2,60 и нещо. Мен надолу вече ми е 1,5, а Оги, на Оги му е 0,7 и 0 или... Не бе нещо такова, 0,7 ли беше, 0,6 на фонда. Мале, тук още не са кацанали, бата вече се бият. А, мама му мръсна бе, как не мога хитна бе? Бързо иди тук, защото съм махнал един. Оу, фак. Не, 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 Добре, няма от това, но направо тръгвам. Чай. Там има единия много малко. Единия даже е нокнат май. Гледай с тази клавиатура, мога да бил думат ли? Що? И готово. Майко, това как ми минава? Дразни ми, че са леко бавни тия коли. Ако бързо искаш да са. Не, мама, цъка ви. Ааа.
Essa é só uma reboot. Normalmente que tem. Bati vídeo nem matei. Bater! Não pode isso aqui, velho. Não bate pra ele no miséria em si. Trame vai ser que fiz o sexto nível. Tchê vida. Challenge te. Weekend not ka. Injur, sticky bomb и grenade elimination. Като нокнеш. Може ли да го елиминейт нас да му метна една гранатка да го убия? Трябва ти да си го нокнеш и да му метнеш гранатка. Не, трябва ти да го довършиш. Да, който си направи килей. Елиминейшнс. Да, ти трябва да си направиш килей, ти трябва да го довършиш. Оу, така ли? Бас. Защото уик едно почти съм го завършил. Като да не повярваш, братче. Аре шифти. Шифти? Да. Не, дай на... Добре, шифти. Чакай, бе, що съм с омегата? What? Как си с омегата? Чакай, не бе, с карбайда съм, с карбайда съм, чакай. То отзад е черен и само черното го виждам. Ще си към WTF, що съм с омегата. Вчера за Франция или за тия беше? Еми за Африка бе. И за... И аз така. Бате, какво? Какво бе? Как така бе? Скочих от кашон. Моля! Еба ти пребаната игра, стой сте и пак ще пробвам. Скочих от един кашон и от този кашон ми наби деймидж. Бах ти тъпата игра, бат. Чакай, няма. Еба ти тъпотията. Братле, четвърти пъмп намирам. Ма само бавни. Е, бавните са по-яки. Бъбега, бъбега, бъбега. Убият повече деймич, така че... След новия патч не са. Махнаха ми дало помпа, аз завест, това не мога направя победа, човек. Без дало помпа, знаеш кога ще направя пак победа? А не, аз направих една бездава пампа, това беше... Не знай но как, с тактикалка. Нещо интересно да ти се падна. Ето тактикалка, идеално. Айде чао му на пампа. О, иди долу, идвай! Ай, колко съм правил.
така. Добре, смара, идва и направо да играме. Е. Кой ми бие демидж от кашончета, братче. Кога ще можеш? Бре, трима ме гледат. Гледат ми инвалидските изпълнения. Ела, ако искаш, тук има лива в семи ауто снайпер. Май, мани. Долу. Трябва такова. Окей, посмохваме навънка. Чем ще ми се рита. Братле, стримвам от супер много време. Нямам една победа. Вчера оня ден седнах за една игра, братле, я спечелих. Просто няма какво кажа. То на соло, ние можем да спечелим ду и склад двата. Уши ми стега просто. Да бе, да ще спечеля. Както нямаме шилд. Ето гледай, с тези изпълнения мислиш, че ще спечеля, бе да носиш метки. Чуваш ли бе? Да бе, чувам те. Ало. Не, бъг на чата, брат. Чути си. Чуваш ли ме? Ало. Не, бъг на войс чата. Бъг на войс чата. Аз му викам. Той ще знае. Чакай, ще му пише. Мога да вземеш метки. Ало. Аре, пич, дигни с телефона, бе. Ало? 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 Чуваш ли ме, чуваш ли ме? Да, чувам те в това. Ало, бъгна ми войс чата, да. Дай така ще говорим. Добре, хуб. Айде към тютет. Окей, ара. Викай, искам да вземеш метки, да го носиш.
Аз нямам място. Вземи го е това, защото нямам място. Дай ракети. Ай. Дай ракети. Дай ракети. А, ети. Е, само мога си няма ли звука от месенджера? Добре. Не пише, да, да. Ето ви пробил ръч. Финиш ме, финиш ме. Опа, горе, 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 горе. Бързо, без шилда, без шилда. Мърдни само. Се скрием. Къде си, бе? Айде. Браво, бе. Дигаме бързо, че за мата има. Стои. Аре, бе, дай, бе, и това. Ела до мене просто. Фух, за малко беше това. Ти имаш медкит, нали? Не, не го взех. Нямах място. Е, фук. Ние ще имат 15 бандажи. Ела ме дигнеш. Ела ти дам. Аз стои тук на мед... Опа, има медките и за тебе, стой. Ело. Опа, не това, не това, дай ми го това. Стой. Взимай си. Така. Опа, метки. А шилдова случайно? Не, нямам. Бачи да е трябва най. Ходвата. Тръгвай, защото зоната идва. Давай, идва. Чай да видя дали тия няма нищо. Няма това момче път. Ще имам баунсари. Имам баунсари. Ми давай баунсари си. Бягай за мен, себе спокоен, имам 12 бандажа. О, сега за какво се сетих? Как ти си ми бил много така? И аз ще се изстрелям с бансърчи. Само че използвам някой бандаж. Аре, бе, защо не ми чуеш? Това от тебе не те фана. Чайте пак да му се обада, че нещо бързо. Ало?
О, бъгна нещо. Да, е грешка, Да, но нещо. Сигурен ли си? ми някакво правим тук. Добре, дай. Аз нямам снайпер, така че съм безполезен, няма смисъл да сега тук. То зоната, охо, то зоната трябва да минем целия лут, лейк. Не, всъщност, знаете, ми имаме по краищата. Шутираме за зоната. Че това бе иска да направи. Ти колко кила имаш? Един. Един ти. Ясно. Опа, там има мани. Дете ни гледат. Наше ляво. Обаче зоната. И пред нас има един дет кацна. Някак двама са. Да, също. Да. Те къде кацна? Не знам. Ти тичи и към зоната, па къде са те цвета. Опа! О, видях и ни откъде се разстрелват обаче. Златен фамас и 50 шилд. Перфектно. Мене ме ръшкат. А, добре, ела към мене тогава. Не мога. Идвам, идвам към. Един я съм го елиминейтнал. Добре, търчи, търчи насам. Фък шибаната зона. Аз не мога да взимам по 5. Идвай, идвай, идвай насам. Не мога да взимам и по 5. Фук. Защо тръгвам за този момент, че да бъде? Не качвай се. Абе, нека се посплашат малко. Опа, и от другата страна обаче има. Стой, той има ли нещо за... Фак, няма нищо за хил. Бандаж ли бяха това? Да, обаче аз нямам, аз съм на 95. Я, виж колко са. Два бандажа са. Да влезеш да ми, да ми вземеш моите. Бяха 10. И да вземеш стар имам. Скар? Да. Ма той е по-навътре. Ама ти надалече ли си много? Е там къде да видиш. Ехе. Няма смисъл. Обаче аз ще взема и така. Да съм сигурен, мога да е кенсър, ама. Оп, оп, оп. Не, не го стреля, не го стреля. Двама са. Може да снайпнеш вече. Стой, защото те се гърмат тия. Качи се на портал. Не, няма смисъл. Ако се качи в портала, край. Защо? Като виж го къде е. Вземи ми маркет. Върни се за RPG. Колко ракети имам в момента? Не знам, виж.
Стои, защото ми се е такова едно на Windows. А, няма смисъл вече. Три ракети, то тук са три ракети, ако направя нещо. Добре, давай протектите си. Е, какво направя там? Виж, че са четирима. Не, но стеги, виж, стои, стои за това дърво. Они от там тръгват. Не ги стрелят. Мурнем за натам вече. То може спокойно да бъдем. Не, нема се занимавам. Ело не там. Есо ние там. Не, тя ги остави, виж. Това е та малка зона 7-7. Аре, избивайте се, бе, те, бе, идиотите. Знаеш, какво ти предлагам? Намираш зад планината. Е, така. Да, ето от там. Обаче те гледат и отгоре има. Да, бе, има. Това е да ги обаче, то има ли място? Да, има. Ето, един го снайпнаха. Качвай се. Билдваното. Защото един е нокна. Той ще ги избият. Качвай се. Мислиш, че това е предишта чу. Вземи, вземи го. Левалото е RPG. Те мене ме стрелят, не стрелят некои друг. Казах, видяха те. Аре, строй, бе! Не баци тъпотията, бате. Той сега ще ти кажа. Оф, челенджис. Не, не ми дал. Бъде тъпото. Не шанс. А какъв е този скин Road Trip? Той як ли е? Не знам, не са го ревал на лёжите. Някаква нека бързо сме и бог на бог бъс. Що нищо не изкина се. Добре, да тая печеля вече. Айде. Дай на Lazy Links. Не, на риски, на риски. Никой не скача на риски. Как никой ще не скача на риски, бе? Ти добре ли? Не се ще виж. Дай на Wild World Max. Е, ари скача, аз вече скучих. Е, да, два отбора макс казах, скочих. Аз скочих. А, аз чух три отбора, четири макс. Да, аз казах един, два. Един, два макс. Аз как падна. Ето, никой няма. А, има едни. То е дефалт матч. Не, не. Ти, дефалтите са добри, не са лоши. А? Ти
бързо, не вихите, моля те. Да, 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 не беше на един хит. Ето, ще ме дигнеш ли по може? А, да бе, гледам те, къде си? Их, майко... Ма някакво човек беше, ударих му 30 и после пак го ударих и... Просто бързата сива помпа не ми е любимата. Чудвам се, че не ме финишне след като му финишнах, приятеля. Е, защото аз го разстрелях точно когато тебе те падна. То това е тактика, бе. За да разбери, че го стреля, трябва го оцелиш и няма те убие. Да, да, аз така като ми направят, слагам си една стеничка и айде че хоп. И си го финишвам, па вече не ми пука дали он ще ме вземе или не. Време да съм финишнал, приятеля, да му е гадно. Това рокетунчер ще си го взема. Лаунчер, не лунчеровате. Имаме 6 бампара. Някъде на нас беше това. Усети го, обаче мен ми трябва метки или нещо от сорта. Да използвах и не. Аз бях на 30. Мале, колко го мраза тоя дръмгън. Защо? Това е без... бързо помпа. Това е новата мета вече. Дръмгън. Не, не мисля, че не ме кив. Опа, лива в снайпер пак. Ама бе, това скапания? Не бе снайпер, нормален снайпер, а бе. Ох, после може малко лига да... Ама не, аз по-ще помня вън какво лига ще игра. Трябва OBS-а да настроя. Защото аз де-факто никога не съм стримвал. Тук си е easy, цъкаш два бутона и си готов. Добре, арим и да ходим към зоната, не стане като миналия път. Кога като миналия? Дето... Дето влезна в зоната и се прецакаха нещата. А, не, аз ще да оживея просто уния мангал. Ме такова... Ме оцели с RPG-то и се самоуби, идиота. Или ти го уби, не знам. И си взем много просто. What? Как, знаеш как ме робекна, бе, брат? Хора си ме върна буквално 20 метра назад. Не разбрах. Тук бате два така това. Чакай, ти ми кажа, че имаш болт. Моля те, може ли да ми дадеш болт, аз ще дам синхантинг. Добър ли си болт? Доста. Доста по-добър съм, отколкото с хантинг. Нещо интересно? Не. Добре е ти болт. Брат, не ще квисто нощ, ще си взимам. Ама ти тренираш ли или? Не, преди тренирах ЦСКА, ама са вече не. Както иде и един емезис, братле, 200 кинта с чорапче. И знаеш на колко са намалени спор директ? На колко? На 50 и няколко. Да, някъде бе. Към 70%, да брат, оригинални емезиски с чорапче. Защото са на 70%. Нещо такова, да. От 99 нещо на 28. Смятай, братле. Мани, мани. Чай, викам тази, що не се върти. Другата вътре. Е, на умра сега, като почнат всички ми пращат покани. Брат, автоматично ги взимаш тия патрони.
Моля те, ще ти дам гранит. Да, бе, вземи си. Добре, хубаво, айде, айде. Айде. Да видя, че и ти си човек. Ох. Кво беше? Ох! Кихане, е седнам. Дай ми и ракети, ако може. И колко имаш? Нула. Само една фрейла. Ей, там долу са. Не, сега ще ги вземаш. Той ще е фенол ракети имаш, бе. Аз имам общо 12 има, 7 кес. Сега аз пък имам 7. Взел ли си си Хайден Стара? А, т.е. нормалната звезда, взел ли си я? Кое дали съм си взел? Звездата. Коя бе? Е, нормалната звезда. А, на не. Ми, после може да взема ето тук. Добре, ху. Оглеждай се. Ще ходим ли за пратка? А, да. Не, също... Абе, добре, айде. Не знаеш какво искаш. Ело тук обата паркура. Чакай, че изпуснах количката. А, не, не, я изпуснах. Нарочно го направих. What the fuck, това има чест, бе. Бегай от тук. Бате, това ще си го бием утре. Обаче дъстите много го прецакаха. И едни братле го чупиха 5 минути сигурно. И накрая знаеш какво ми се падна, бате? О. О, в гръб, гръб! Сега ще вие тия келеш. Оу, бате, къв съм господ с това. Ех, мазни. Къде е, бе? А, е там. Планета, да, но аз ги видях. Давай, давай. Горе, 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 има още един. Easy game. Ебати. Какво направихме ние този път, бе? Аз го направих тук всичката. Е, добре, бе, добре. Е, па кай, че не го. Що ти дадох на кой RPG-то, моето? Е, да. А, ето ти, взимай си ти RPG-то. Е, пази, аз съм. Аз съм си взел вече. Чекваме всичко. Аз знаеш какво ще го... Шмукна. Шмукна. Ти на фул кръв ли си? Да. Е, па дай ми го на мене, бе. Спокойно, спокойно. Колко са ти ракетите? Дропнах ти, ще го взимаш ли? Аз имам само 3, а какво си ми дропнал? Аха, мерси. 3 имаш, добре, аз имам 4 още. Значи тактиката е скачаш и пуцаш земята. Това е просто, така се играе. Fortnite. RPG, скачаш и пуцаш. Аре, давай, зоната, давай. Зоната, зоната, бързо. Ей, спокойно, бе, тая е бавна, тая е бавна. Внимание, материал трябва ли ти ще е са макс дърво 590 тухли?
Я с ним макс дерво. Погнали. А не бегай. Абе, лани гиде. А, трона го нямате, лаунч път. Ма стронах и себе си. Ще ме бие по две, минусната съм. Няма ли лаунч път? Да, е, затова си лаунч път вътре пред мене. Само един се е лаунч път. И добре, как бе, тая е бавната зона, what the fuck, как? Не, тая е втората, тая е бързата, дете минус и половина. Поне е единия трон. О, фък! Айде, пушнаха ме. Депо такъв ми вкара, бе. Майде! Е, че му се не види, давай, давай, разстрелят. Вау, дефолта беше бахти ненормалника, бе. Бе, тия са фейк, братле. Тия са фейк. На 24 мишок. Майко. Виж го, инвалида ме се, бе. Виж го, бе, дали му се бахти ненормалника, как? Как, бе? Обаче аз трябва да спирам и ще ходя на ортодонт. Какво беше това? Е, уно вас брекетите. А, окей, речо. Окей, аре. Как ще цъкваме со?
Добре, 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 не сега ще стегна. Добре, бе! Ще ми дава цъкна!
Ти идиот, за какво ме строя като мал? Добре, пича има бандажи и ме строя, това просто. При положение, че беше на шилд на карта. Не ми изписа дори, че съм взел бялка. Той си решил. Побързо да се придвижиме. Ще се опитам да я взема. Супер фоши у нас е. Сами няма да блудна набързо. Мъртле. Точно това ми трябваше. Чуваш всичките палци, това е разумно. Mm-hmm.
прачица, прачицата. Тя ми е шанс. Само да не ми даде болт акшен, че ще садна. Беше малко ненужно. Нищо, живи дред сме. Айде. А, не, всъщност добре да видите се. Момчета, аз ще се кача ето на тази планина тук. Почвам директно на билдна база. На хубаво от метал, че е билдна. Сори, че билам така, просто съм с нова клавиатура. Тоест не, тя не е нова. Това ми е най-старата клавиатура. И просто са някакви страни аховете и не мога билдвам с нея. Трябваше на това пред мен скачи. Я сега друго ще се каширам и ще се чакам. Това е... План Б. Нещо стане. Бонусърчето и димнава няма. Това ще ми изкара извън зъмната нещо. Опа.
Але как ни окна при оня, она права. Если мыслим, а со второй под нями окна. Как у меня? Пикнем еще. Добро, дать серьезно самой с тайм-поинт. Просто ему эти мысли чего сделать. Вообще безмысленно загубан в рамках момента. Сега имам сравнително добра позиция. Добре. Просто че тук мога да съм изкосвали насякъде. Покапнах ногу здраво. А, как сам прост! Как можа я да направя тази тъпотия, бе?
Това ми дава вил за малко. Добре, пичове, са живе. Това не ще ме гледам никакъв. Чуя, това беше за днес. Надявам се ви е харесало. Утре 100% пак ще имам. Айде, чао.